Значи начело на големите страни в света, за съжаление, излязаха вече групи от хора, за които Втората световна война е само някакъв мит. Те не са участвали в война никога, чисто физически. И те нямат този страх от реалната, как да кажа аз. Не са били в окопа, не са видели как главата на техния другар по оръжие, примерно, бил откъсната, или както разказваше един израелски много известен анализатор, как в продължение на 6-дневната война, в продължение на 12 часа, кръвта на убития командир на танка е капала върху главата му. Когато кръвта на вашия другар капе върху главата ви, вие мислите по-добре за войната и мира. Там е работата, че хора като Мей, като Джонсън, та дори като Макрон, да не говоря за Тръмп, са много далече от тези екзистенциални въпроси. Чисто психологически. Тактически или технически в доктрините и на Съединените щати, на водещите ключови държави и на Русия, вече е легитимно да бъде използвано така нареченото маломощно ядрено оръжие, тактически заряди под 1 килотон. Тоест прехвърлена е чисто психологическата бариера за неизползването на ядреното оръжие при никакви обстоятелства. А сега се говори за ограничено използване в конвенционални конфликти за ограничени цели. Оттам до големия конфликт има само една крачка. И никой не може да ни увери, че той може да бъде контролиран. Сега, както се казва, дали ще има война или не, дано да няма. Но големия и главен въпрос за България е какво да правим ние в условията на студена война. А тя не е студена. Това е другото клише. Пак повтаряме по аналогия. Тече Третата световна война, ако някой не е разбрал. Тази война тече... Е толкова апокалиптично ли чак? Толкова ли в края? Вие не виждате ли? Защо историята никога не се повтаря? Тази война не е като предишната, не е в окопите. Тя върви точково, но тези точки, както забелявате, почват да се увеличават, да се сгъстяват и в един момент просто се окаже, че ние сме във война, без да сме го разбрали. Както виждате, ние вече притръпваме към удари, към нанасене, към ликвидиране на държави, към ликвидиране на международното право, което пък е функция от Втората световна война. Тоест, след военния ред на Втората световна война бива общо взето хвърлен в кошчето за буклук. И в момента наблюдаваме нова ситуация. А тя е много ясна. Старият хегемон не иска да задава позициите, новите желаят да го елиминират или поне да се наместят със свои собствени центрове на силата. Сблъсъка от това обикновено винаги е стало чрез война. За съжаление, това показва 300 години от последната модерна история. Така че така е било и по време на Наполеоновите войни, така и след Първата световна война, така и Втората световна война. И от тук има два варианта. Аз мисля, че всъщност Запада, ръководен от Съединените щати, е тръгнал към този. Превантивно да се започнат военните действия, за да не се допусне алтернативните кандидати за славата да ги изместят от техния връх. Така, и както се казва, малките, ние в условията на студена или по-топла война, какво правим? Къде сме? Как да се ориентираме? Не ни е лесно. Значи, първо не ни е лесно. Любимата ми сентенция на лековия герой Бай Ганьо и да се пригърнем братски хем с русите, хем с немците, тю да ги порази Господ, на маймуни ни обърнахте с маскари. Това е жалката обърканост на нещастното балканско създание, което иска да се скрие зад довара, за да го подмине големите потоци на историята. Няма да ни подмине. Даже вчера с един мой близък приятел си говорихме, той ми каза, че ако има трета драма, третия етап на тази драма, той няма да бъде в Близки изток, защото световното така наречено обществено мнение, другото тъпо клише, ще прощавате, е свикнало, че там трябва да умират хора и да се води война, както се води в последните 60 години. Тоест това вече не е новина, както казвате вие, журналистите. Но ако стане такъв сблъсък тук на Балканите, да речем около Косово, това е новина. Хем сте в Европа, ма хем не сте. Хем сте европейци, ма хем не сте. Хем има сблъсък на големите геополитически играчи. Хем този сблъсък може да се локализира само тук на терена. Душата ни е яка. Сега пак е част от този апокалипсис, който някои анализатори и прогностици чертаят. Те твърдяха и когато аз им казах, че след преди няколко години ще има това, което се случи, те твърдяха, че това е... Че си измислите. Това е продукт на особена психика, да. И че правите конспирации някакви такива. И за Русия след малко ще кажем няколко думи. Но обстановката е сложна. Пламне ли още повече Сирия, пламва Турция. Това пък е много опасно, което казвате. Идва, всичко се приближава насам към Балканите. Раздаваме щедро глупави оценки, но тръгнали Иран и срещу Израел, пък и това е друг конфликт, пък Русия срещу... Вижте, това е криза матрешка, казва известния руски анализатор Андрей Фурсов. Те са наслагани една върху друга. Дори да махнете едната матрешка, от нея излиза друга. Тук са просто похлупени множество конфликти, които взаимно се индуцират. Резултат е взрив. Ирано-израелския конфликт. Израел за първи път е заплашен за неговото съществуване, защото, каквото и да си говорим, след Първата война за независимост на Израел, арабите никога не са били екзистенциална заплаха за Израел. Той винаги ги е превъзхождал. Иран е противник, който може да си позволи това. Той може да губи и да унищожи след пак този противник.
Второ, това е сблъсък, разбира се, между Русия и Америка на терена на Сирия. Забележете до сега как се водеше войната през техните проксита. Американците чрез техните ислямски и параисламски формирования на терена, руснаците чрез сирийската армия. Това е сблъсък, разбира се, между Турция индиректно и Иран, между Турция индиректно и Америка, колкото да е странно, по повод на кюрския казус в горе Манбидж и Африн. Но вчера колегата Калоян Методиев спомена нещо интересно в едно предаване, което слушах, че се е увеличило интензитета на лодките, които отплуват от Егейското крайбрежие на Турция към гръцките острови. Тоест, действа вече принципа на скачените съдове между конфликта в Сирия и отново засилване и индуциране на вълната, за сега слаба, но тя може да бъде много рязко увеличена, горе на така наречените имигранти и бежанци. Така че това не може да хвърлите едно голямо тяло по средата на един воден басейн и вълните да не се разпискат. Да. Да. Смятате ли, че се радикализира тази установка, за която разказвате в момента, около руските избори? Защо се появи цялата и тази история с Скрипал? Защо продължава да действат хакерите? Та защо Русия е в така, центробежието на това? Имаше един известен руски генерал от края на 70-те, началото на 70-те години, генерал Шебършин, за специалистите, които знаят за кого говоря, който беше казал, че Запад иска от Русия само едно. Да я няма. Русия пречи като маса. Русия пречи като контрол върху ключови ресурси. Русия пречи като създаване на собствено геополитическо поле. Затова не трябва да я има, или тя трябва да бъде рязко редуцирана. Така че другото всичкото е подробност, както се казва. Проблема е, че разбира се, това е игра с непрекъснато дигане на ставките, санкции, контрасанкции, ажиотаж по време на вечерието на изборите. И след преизбирането на Путин, цялата тази политика на Запада, която според мен е изключително, меко казано, не особено умна, тъй като, както каже един руски социолог, така не разбраха, че третия закон на Нютон все още не е отменен. Тоест, че на всяко действие има обратно по сила и еднакво по сила и по посока противодействие. Та резултата беше сплотяване на населението в Русия, стабилизиран, както казват, режима на Путин, да използваме тази коректен израз. Тоест, че аз тук ще напомня нещо на вашите зрители и слушатели. В последния филм на Соловьов за Путин, той каза нещо, което тръпки ме полазиха. Ако защо ни е този свят, ако в него няма да има Русия? Другото е многоточие. Да, почти си е за тръпки. Скрипал. Казуса с Скрипал. Прочетох някъде... Как го наричате вие? Оперета ли? Оперета, разбира се, да. Четох някъде много драстично, също почти до тръпки заглавия в медиите онзи ден. Защо Скрипал е жив? Нали щеше да умира? Нали беше отровен жестоко от руснаците? Нали не трябваше да е жив? Вчера Лавров на един форум по, ако не се лъжа, геостратегическа сигурност, заяви нещо много интересно, което аз не виждам в момента отзиви в нашата преса поне. А именно, че май веществото, което били отровени Скрипал, не е продукт на държави на НАТО. Второ, така наречения, без да влизаме в подробности, така наречения новичок в ресурсите и на Съединените щати, и на Британия, та даже и на Израел. Трето, очевидно е, че това е само претекст и повод за развиване на... Забележете, че има химическа връзка. Значи Скрипал, след това е историята с химически удар в Дума и така нататък. Тоест, това е явно претекст за казус бели, се нарича, повод за война. Никога не е имало такова изхвърляне на дипломати, разбира се, и шпиони, и от двете страни, даже и от трите страни. Но ясно е, че цялата тая афера с Скрипал, тя, между другото, ако забелязате, тя вече отива на втори план. Въпрос е, всяко нещо за три дни. Значи, шумите, проблемът на модерния свят е, че той е повърхностен. В потока от информация, първо, хората не са компетентни, второ, те не могат да различат, трето, да ви кажа, дълбоко не ги интересува. Две трети от хората са инертни към каквото и да се случи, което да не засяга техната физиология, да го кажа така. И оттам нататък това нещо замина, то изпълни своите цели и вече очакваме следващия етап. А следващия етап беше вчера заявен, ако не се лъжа. То е, че ако има пак химическо употреба на химическо оръжие, ние още не знаем дали имало такова в Източна Гута, ние отново ще отговорим по някакъв друг начин. За съжаление,
това става за сметка на огромно количество човешки жертви. А чисто политически, господин Христов, доволни ли сте от решението на българското правителство, свързано с конфликта с казуса с Скрипал, да не екстрадираме руски дипломати? Тоест, чувствате ли някакво удовлетворение? Смятате ли, че е правилно? Добре ли постъпи премиера Борисов? Ами аз знаете, че не съм фен на премиера Борисов, но си позволих даже да поздравя и негови колеги. Затова според мен изключително мъдро и умно решение. Разбира се, веднага имаше контратеза, че по този начин нашите западни партньори вече няма да ни вярват. Но дайте да се разберем. Политиката не е църква. Тук не опира до вяра, до рационални аргументи и до защита на интереси. Да. Веднага руският посланник господин Макаров отговори, каза, Русия високо цени и благодари за решението на България да не екстрадира руски дипломати. Да. И точка. А след точката няма ли въпрос за цената? Колко ще плати Борисов за това и България за ами, това? Питайте Борисов. Аз не ставам знак на равенство между Борисов и България, първо. Второ, това беше, според мен, мъдро балансирано решение не само на Борисов, но на целия български елит управленски. Защото тук бих трябвало да добавя и позицията на БСП. Тук бих трябвало да добавя и позицията на президентството, а бих казал и на една значителна част от управляваща коалиция. Така че за първи път в тежък период, в тежка ситуация, български елит все пак взе, според мен, правилното решение. Аз и направих труда, между другото, да проверя, когато България обявила война на Англия и на Франция, Втората световна война, как е станало това? Зарових се в стенографските протоколи на Народното събрание, да ви кажа, лексиката беше потрясаващо приличаща на днешната. Да бъдем верни с нашите евроатлантически тогава централно европейски съюзници, независимо от цената. И всичко това било посрещнато, както пише в протокола, с бурни ръкоплескания. След това цар Борис казал, мисля, че на архитект Сейлов. Сейлов, можехте поне да не ръкопляскате. Цената я знаем. Срината София и 200 000 беженци. Сега... И за всеки случай, и за малко, само поради геополитическите така уловки на историята, и за малко българо-гръцката граница да мине 10 км южно от Пловдив. Обществената инерция и политическата инерция казват, че българският президент, господин Румен Радев, е трайно свързан с БСП, че всъщност той е избран благодарение на БСП, че едва ли не е президент от БСП. Знаете хората какво си говорят и какво така, казват. Да, така, да. Следователно той е много близък до Русия, до Москва, те му казват там в Кремъл какво да прави. Така. Как така тогава господин Радев три пъти от началото на годината се вижда с американския посланник според вас? Как си го обяснявате? Пак какво ли си говорят? Какво ли има да си казват? Кремъл ли слуша? Вашингтон ли слуша? Първо, разплакваща е логическата нишка, която вие развихте, че тъй като Радев е издигнат от БСП, значи той е човек на БСП, ерго той е човек на Кремъл. Не можах да разбира как от А е равно на Б, той е равно на С. Вероятно, не съм спуснал някаква част по математика. Не, вие сте професор по социология. Да, много добре да знаете в България, че който критикува Европейския съюз, какъв е той? Рубладжия. Да, така е, да. Е. Да, това се нарича първосигнална система. Но, е. Но знаете ли, това ще го дам... Сега ще въведа нов термин, внимавайте, тие, които записват. Това ще го отдам на определени елементарни форми на интелектуалния живот, които преобладават, за съжаление, в български обществен дискурс. По въпроса вече съвсем сериозно. Румен Радев е първо и преди всичко български офицер и български президент и български главнокомандващ. Български интерес, както знаем, е да бъде опазен на нашата страна, поне в този вид, не особено блестящ между нас казано, а това изисква да бъдем изключително внимателни и да се опитаме, доколкото това е възможно, да лавираме и с нашите отношения и на изток и на запад. България има трайни цивилизационни и икономически връзки с Русия и от друга страна България очевидно трайно е в европейската сфера на икономическо и политическо действие. В този смисъл драмата се състои в това, че двете плочи, Западната и Русия, вървят към челен сблъсък, рано или късно. И в тази ситуация аз намирам, меко казвам, за политически инфантилизъм ти да се опитваш да застанеш между двете плочи, размахвайки евроатлантически лозунги. Нали знаете какъв е резултата? Смачкване. Така че президентът прави това, което трябва да прави. И в тая му работа влиза да разбира се среща и с представителя на другата суперсила, към която в чиято зона ние влизаме. Това е Америка. Повече от ясно. Но това съвсем не означава, че не трябва да се ръкува с руския посланник. Другото се нарича провинциален инфантилизъм и да го кажеш директно геополитически слугинаж. Само в една посока. Да. Добре, и политически инфантилизъм. Раздавахте смело и проценти. Всички ли са? Колко проценти са политически инфантили? Не, не, колко процента са политически инфантили в България? Да, оставете тази операта, няма да ме пуснете по тази парза. Разбира се, да, но това само по себе си, знаете, че беше... Преекспонирано, примерно.
Ами не, това беше опит за замазване на действителния проблем. Така се прави по време на война, знам. Да. Добре, друго да ви питам. Когато човек се покаже на автокопа, почва да го грабят. Друго нещо интересно. Националната статистика през седмицата каза, че до края на годината, т.е. до броени месеци, България официално ще падне под 7 милион. Тоест... Откриватели. Откриватели ли са? Да. Падаме под 7 милиона. Вие сте политиците. Ще има ли кого да управлявате? Чакайте. Вие сте депутат сега. Слушайте ме, да. Тук внимавайте. Значи, в България не е да се използва и този термин политици. Значи, това, че си депутат, точно не те прави политик. Това, че се кумиш в едно предаване, уважавано от мен, и даваш дълбокомътрени съвети, още не те прави политик. Политиката е много сериозна работа. Проблема е, че в България тя преди да се роди, вече умря. Още преди 15-20 години. Политика означава да представлява интереси на определени групи от хора, а не да представлява интересите на хората въобще. И така нататък, и така нататък. Но това е друга тема, ще ме поканите живота здраве друг път, ще ви го обясня. А сега по същество. Първо, реално пребиваващото население на територията не повече 5 милиона и половина. Това мога да ви кажа сериозните демографи. Тъй като имате 1,5 милион, което флуктуира, то се движи, особено в рамките на Европейския съюз, то не може да бъде даже и засечено. Второ, докато ние сме намалели под 7 милиона, както официално се твърди, Турция се увеличи с 1 милион млади хора. Турция вече, ако не се лъжи, 82 милиона официално. Тоест, докато се случват всичко това, България продължава да изпада в една имплозия, демографска, цивилизационна, културна, разбира се и икономическа, и това не може да бъде опаковано с никакви приказки за огромни евроатлантически успехи. Около нас се задават сили, които няма много дълго да чакат в центъра на полуострова да има демографски, цивилизационен и силов вакуум. Ние нямаме много време. Ние сме вкарани в един коридор от възможности, който според мен ще изтече в рамките на не повече от 10-15 години. И най-голямата драма е, че ние, вече съм уморил да го повтарям, че ние въобще не осъзнаваме драматизма на ситуацията. И когато някой твърди това, той е алармирал, той е мизантроп, той не виждал светлото ни бъдеще, огромните ни настоящи успехи, а през това време България изтича. Било в отвътното, било зад граница. Това е повече от ясно. Този процес въобще не е спрян. Вижте структурата на българската икономика, това е икономика на страна, извинявайте, от развиващ се свят. Просто вижте структура на български износ. Ние изнасяме суровини, а внасяме технологични продукти, които сме произвеждали и сме изнасяли, включително пребростроение и така нататък. Цели сектори на българската индустрия вече ги няма, дори в жалко състояние. Говоря, примерно, за една металургия, която има някакви остатъчни жалки остатъци, да не говоря за тежка химия, да не говоря за някои други неща. Да не говоря за пребростроение, пък и за електроника, които просто приключиха. При такава примитивизация на икономическата структура, това води неминуемо след себе си примитивизация на социалната структура. То неминуемо след това води до примитивизация на социалната и на цивилизационната структура. И тогава някой изведнъж открие, че видите ли, много сме били изпростяли. Това не е природно бедствие, това е ръкотворно бедствие, което ние си създадохме.